Здравейте! Днес ще надникнем зад кулисите, така да се каже, и ще разнищим формулата зад модерния ваканционен имот под наем. Ще разгледаме как тези пространства са проектирани, за да предложат максимално изживяване и то на минимална площ. Добре, нека се потопим в това. И ето го, всичко започва точно от тук, от това обещание. Гледката към морето, слънцето, безкрайният хоризонт – това е емоционалната котва, нали? Всъщност, това е основният продукт, който се продава – усещането, че си избягал от всичко. Добре де, но каква е тайната съставка? Каква е формулата за това перфектно бягство? Какво всъщност превръща няколко квадратни метра в мечтаната дестинация? Точно това ще се опитаме да разберем заедно. И така, от голямото обещание на гледката, нека сега се пренесем в реалността. Време е да влезем вътре и да видим какво всъщност представлява мястото, което ще анализираме – апартамент номер 38. Ето го и нашият опитен субект – апартамент 38. Тази врата, колкото и обикновена да изглежда, всъщност е портал. Зад нея се крие цяла една философия за това как пътуваме днес. И вуала! Ето какво ни посреща вътре. Едно компактно, суперфункционално и, вижда се, окъпано в слънце пространство. Обърнете внимание как всичко е сведено до абсолютния минимум, до най-същественото. Легло, малко място за вещите и най-важното – директен излаз към звездата на шоуто, терасата и онази гледка. Добре, видяхме голямата картина. Сега обаче е време да влезем в ролята на детективи и да се вгледнем в детайлите. Да разгледаме механиката, ако щете, за това изкуство на компактния живот. Кои са триковете, които правят толкова малко място да работи толкова добре? Да започнем с кухненския бокс. Вижте го. Той не е просто цопнат някъде в стаята. Не, умело е пъхнат в една архитектурна ниша, която иначе би била напълно неизползваема. И това, приятели, е мотото на целият апартамент. Максимум функция, минимум отпечатък. Цялата философия събрана в 4 думи, които определят всяко едно решение тук. А тук виждаме този принцип в пълния му блясък. Буквално всеки сантиметър е премислен. Имаме си малък хладилник, мивка, котлонче, аспиратор, даже и електрическа кана. Всичко, от което човек има нужда, за да си направи едно кафе или бърза закуска преди да хукне към плажа. Значи, ако трябва да обобщим, принципите на този компактен дизайн са кристално ясни. Първо, оползотворяване на всяко мъртво пространство, ниши, ъгълчета, скосявания. Второ, фокус само и единствено върху най-необходимите уреди, нищо извишно. И трето, много важен момент, акцент върху вертикалното съхранение, за да се освободи ценно място на пода. Сега да надникнем в банята, защото тя ни разкрива още един, бих казал, ключов елемент от цялата формула – чистотата. Тук тя не е просто въпрос на хигиена, а е част от самия продукт. Тази лента дезинфекция върху тоалетната, тя е повече от хартийка. Тя е визуален сигнал, символ на професионализъм и сигурност. А това изгражда доверие, което в днешния свят е безценно. Добре, до тук добре. Разгледахме клетката, после се гмърнахме в компактния интериор, сега е време да съберем двете части на пъзела. Време е за синтеза. Да видим как тези два елемента се сливат в една много важна концепция, която всъщност е в сърцето на целия този модел. И ето го. Този кадър го показва перфектно. Вижте контраста. От едната страна безкрайното, спиращо дъха обещание на морето, от другата – ултрапрактичната реалност на перфектно оптимизирания кухненски бокс. Те не си противоречат, а съществуват в пълна симбиоза. Това явление има и своето име. Нека го наречем съотношение гледка-пространство. Идеята е проста. Става въпрос за възприеманата стойност на имота. Когато имаш една наистина зрелищна гледка, тя не просто допълва изживяването, тя напълно компенсира за по-малкото вътрешно пространство. Това е икономическият и, бих казал, психологическият двигател, който задвижва този тип туризъм. И така, разглобихме тази модерна ваканционна формула на основните й части, голямото обещание, умната компактност и съотношението между тях. Въпросът е, какъв е крайният извод? Какво получаваме, когато съберем всичко това? Тук е много важно да се разбере едно нещо.
Апартамент 38 не е някакво уникално явление. Погледнете сградата. Той е просто една малка частица от една много по-голяма екосистема, част от сграда с десетки, може би стотици подобни апартаменти. Това не е просто апартамент, това е възпроизводим, мащабируем бизнес модел. И тук стигаме до същината, до голямата идея. Това, което се предлага, не е просто стая. Това е едно изцяло курирано, проектирано преживяване. То е създадено специално за нуждите на модерния пътешественик. Този, който цени изживяването много повече от квадратурата. И ето как кръгът се затваря. Връщаме се там, откъдето започнахме. При онзи мощен образ, който стартира цялото ни малко разследване. Връщаме се към обещанието, което в крайна сметка се оказва по-силно от всичко. И всичко това ни остава с един последен въпрос, върху който да помислим. В края на деня, какво е на ваканция? Дали е пространството, което обитаваме, или е гледката? Гледката, която ни позволява да избягаме.